Здравейте отново, тук при мен е Тодор Колев. С него ще си говорим за това как дали технологиите владеят нас или ние можем да владеем тях. Ако случайно сте забравили, намираме се в Coworking Space Puzzle. Те са нашите домакини днес. Това е едно страхотно coworking пространство, което събира хора от различни сфери. Тех, маркетинг, бизнес и е страхотно. Аз съм Дени и съм част от екипа на Унистарт. Здравей, Дени. Как си? Супер, много добре, неделно. Аз бях тук от самото начало, слушах и другите интервюта. Така е един интересен неделен следобед. Да, доста интересен, да стане традиция между другото. Да, много добър формат. Браво. Да. Искам да продължим предната тема. Тони беше тук, говорихме си за младите програмисти. Ти защо избра да се занимаваш с програмиране? Интересен въпрос. Много хора. Любо, мисля, че каза в неговото интервю, че той е програмист по душа. И аз така съм програмист по душа. Почнах още 5-ти клас, 96-та година, 11 години. Всъщност преди това почнах да се занимавам с електроника. И за мен беше много важно да създам нещо, т.е. това, което исках от малък и да направя системка. Даже още от преди това, като не разбирах, опасвах цялата къща с канапи, защото правих система, нали, връзвах нещата едно с друго. Исках винаги да направя система, която работи. Първо започнах с електрониката, правих схемички. Обаче тогава бях много малък, може би бях трети клас и нещо такова и всъщност не разбирах изобщо физиката. И след това започнах да се занимавам, т.е. отидах на кръжок по програмиране и на кръжок по програмиране беше много по-лесно. Тогава почнах да пиша на езика Basic, което е много интересно, защото има едно така изказване на Dijkstra, много важен човек в информатиката, който е казал, че ако някой е писал на Basic, от него програмист няма да стане. След това Светлин Наков го беше перефразирал, ако някой е писал на PHP, от него програмист няма да стане. Аз съм писал и на Basic и на PHP. Но това просто започнах тогава с Basic и вече нещата бяха много лесни. Тоест, пишех на нещо подобно на английски, разбирах какво правя и тогава имах full power. Хем разбирах какво правя, хем можех да творя. Тогава открих софтуера, че едно дете в 11 клас можех да създам система и тази система да се ползва от истински потребители. Реално, може би една година след като почна да програмира нещо такова, баща ми беше полицай и му бях направил програмка да си следи хората там, контингента и да си ги търси по най-различни критерии. Така че още отрано видях, че софтуера ми се ползва и така се запалих. И всъщност аз цял живот съм бил програмист вече 20 години. Вече 20 години. Тоест, желанието да създаваш е причината да стартираш това. И ти, тук е момента да вметнем, че ти всъщност не си типичен програмист. Може защо да не съм си типичен програмист? Програмист-предприемач. Ами да, по едно време малко се отклоних от правия път, така да се каже. Даже наскоро това си говорих. Отклоняване от правия път, така ли? Ами да, защото сега пак се върнах към програмирането. И примерно това, което бях научил, че бях на много хубаво едно лаптопче, такова бизнесменско, тънко, въобще за нищо не става, само за мейл. И сега започнах да програмирам пак отскоро от няколко месеца, вече си взех така сериозна машина и така нататък, вече чувствам наистина с така пълни сили. Иначе, все едно бизнес, нали, предприемаческото ми амплуа, то все още го има, но смятам, че най-много стойност добавям към света, когато пиша код. Това, че вече успявам да намеря начини как системите, които прилагам, т.е. системите, които си създавам, да ги прилагам в бизнеса и в живота и да помагат на хората, това е нещо като хоби по-скоро, истинската ми страст е всъщност програмирането. Истинската ти страст с програмирането, може би някои от нашите зрители знаят, надявам се повечето от тях, че Тодор е част от Обекто. И Обекто, аз съм създателя на Обекто. Създателя всъщност на Обекто и всъщност той много дълго време подкрепя предприемаческата екосистема в България и един от хората, благодарение на които това става популярно и се организират безброй много и събития и въобще и съществуват организации. Разкажи ми за Обекто. Кога го стартира? Това ли е първият проект всъщност? Да, Обекто го стартирах 2008 година. Тогава работех в една друга компания, която беше пак така малко студио, да го кажем. И има начин, по който работиш тази компания и като цяло всички останали. Тоест тази компания сама по себе си нямаше нищо лошо. Но просто виждаш, че има нещо криво в целия начин, по който работи бизнеса. Още повече, че това беше 2008 година, а 2008 година беше годината на голямата финансова криза, последната финансова криза. И тогава много хора започнаха да виждат, че има нещо много криво в начина, по който работи бизнеса и икономиката като цяло. И това, което исках аз да създам, без да знам какво точно, исках да направя компания, където хората да са на първо място. Тоест не парите, печалбите и всичко останало, но просто по някакъв начин хората да са на първо място. И през много фази мина Обекто, но това, което сме в момента, мисля, че е наистина есенцията на Обекто. Сега ние сме един дигитален кооператив.
Тоест, отвън приличаме на компания, но вътре сме просто една мрежа от програмисти, които работят заедно и създават стойност заедно. Каква е целта на обект в момента? Защо съществува? Тази тема така има няколко отговора, но това, за което съществува, е защото има хора, които искат да съществуват. Тоест има хора от една страна, които участват в кооператива, има клиенти, които работят с нас. Тоест, така или иначе, дали хората създават обекта, той съществува поради тази причина. А иначе това, което искам да постигна с него, може би е един нов модел организация, тъй като тази тема за технологиите така на един бърз преразказ, че наистина всичко отива към автоматизация, голяма част от професиите изчезват. Съответно, когато тези голяма част от професиите изчезнат, голяма част от организационните структури, които има в света, ще станат излишни. И когато един човек има пълна свобода, тогава понятието като фирма и като служител и работодател почва да губи смисъл. И затова правя обекта, за да покажа този нов модел на дигиталните кооперативи. Реално моята теза е, че този модел на дигиталните кооперативи ще измести корпорациите. Всъщност това, ще ми вярвам, имам такъв въпрос. Какво е бъдещето на корпорациите? Да. Това е въпрос, който съм си написала предварително. Нека ще тръгнеш на там. Какво е бъдещето на корпорациите и на професиите? И двете неща не ги чакат много добри времена. Проблемът е в това, че какво е работа? Ние на тази дума предаваме значението, че работата е свързана с нещо, което правиш, за да изкараш пари, за да можеш да постигаш други неща в живота. Но в един момент, в който на практика автоматизацията ще е стигнала до там, че създаването на стойност на практика ще е до голяма степен безплатно, нали, заради тази автоматизация, тогава работата вече губи този си смисъл, изкарване на пари. Губят смисъл и корпорациите, където хората работят, за да могат всички заедно да изкарват пари, да се случва капиталистическия икономически цикъл. Тоест тук говорим за една нова икономика. Да, една нова икономика. Това, което се вижда в момента в върха на айсберга, е така наречената shared economy. Shared economy обаче е просто една шапка на много неща, които се случват. И всички тези неща взети заедно ще променят облика на икономиката като цяло. Аз предлагам да минем надолу по айсберга тогава. Добре. След shared economy, кое е следващото, което ще видим? Поне shared economy, в момента сме свидетели, нали? Да кажем, пример известен е Uber. Да. Всички вече го ползват, в България не, забраниха ни го, но все пак това е масово се използва, Airbnb, но това е вече така, че хората го възприемат. Има много примери. Какво е следващото, което хората не виждат? Айсберга всъщност. Айсберга се състои от едно явление, което се казва disruption, disruptive innovation. Disruptive innovation в общи линии представлява процеса, при който група хора, които не са можели да си решават даден проблем, започват да могат да го решават. Тоест демократизация. Обикновено, когато нещо се създаде в началото, то е скъпо и сложно и е достъпно само за ограничен кръг хора. След това този продукт става примерно по-добър, което му се казва Sustaining Innovation. После този продукт, когато спре да може да става добър, започва да става все по-евтин, което е Efficiency Innovation. И когато се изчерпи Efficiency Innovation, тогава се създава Disruptive Innovation и тази скъпа и сложна технология в един момент става достъпна за всички. И това е което се случва на много нива. Тоест, все повече неща, които са били скъпи, сложни, стават ефтини достъпни. Примерно телефона ни, в момента имаме нещо, което струва няколко милиарда долара изчислителна мощ преди примерно само 15 години. Ние го имаме в джоба си. И тъй като ние имаме този суперкомпютър в джоба си, за това бизнес модел типа на Uber и Airbnb работи. Ако ние нямахме този суперкомпютър в джоба си, това нямаше как да стане. Иновация следва следващата. Точно така, да. И това, което е най-важно, че всяко нещо се демократизира. Включително способността да създадеш работещ бизнес, работеща компания се демократизира и демократизацията на този процес е примерно от дигиталните кооперативи. Добре, но аз все пак искам отново се връщам на там. Коя според теб, аз и то ни пита, коя според теб следващата технология, която така ще ни удари, ще усети? Те ще са няколко. Кои ще са тези няколко? Те са няколко и ще почнат да минат толкова бързо. Защото аз имам една любима технология, тя е блокчейн. Блокчейн и мен също ми е любима, да, блокчейн. Като говорим тук за кооперативи, да, пак е една малко по-дълга тема, но кооператива създава стойност заедно. И традиционната структура на акции е много негъвкава. И затова нашия кооператив в момента създаваме една криптовалута, с която да може да споделяме стойността, която създаваме по-лесно помежду си, по по-прост начин, нали, може един disruption, който ще правим. Но като любими технологии, които ни ударят, това е, че
скоростта на промяна става все по-бърза. И примерно, ако сме свикнали една сериозна технология да ни утре всеки 10 години, сега ще почне става всяка година, после всеки месец и реално ще стане даже една от така по-смелите теории в това отношение твърди, че промяната се случва по-бързо от 24 кадра в секунда и ние просто няма да можем да я възприемаме с нашите мозъци. Но това е нали, една по-така тази теория, кога го прилича да стане това? 2045. Може ли да сме подготвени? Ще сме свидетели? Ще сме свидетели, да, така или иначе. То, освен това, нали, тези неща предвиждат, че нали, много хора казват, че ако живееш до 2045, вероятно да живееш вечно, нали, но това е друг въпрос. Тоест, прекалено много интересни неща, за да ти кажа за нещата, които ни ударят. Със сигурност първото, което ще види 2017, значи, защото сега се занимавам аз с Deep Learning и изкуствен интелект. В общи линии последните няколко месеца излязаха супер интересни пейпери на тази тема. 2017 това ще се развие, още 2017 ще почнем да виждаме супер напредък в автоматизацията в изкуствен интелект. Блокчейн е нещо, което си тъпли отдолу, но там още малко трябва и политическа воля, така че няма веднага да го видим. Да, но интересните моменти започват, когато започнем да хакваме неща, които не са просто силициеви чипове. Примерно биологията, примерно технологии като CRISPR, които позволяват редактиране на гени и нали, като цяло биоинженерството. Защото в крайна сметка една клетка, клетката е един компютър. Компютър, който изпълнява програма под формата на ДНК. Слагаш програмата в компютъра и той изпълнява и така може да направиш всякакъв организъм, който върши всякакъв вид дейност. И това е нещо, което също много ще се усети в обществото като цяло. Ще се усети и през 2017? Може би една идея по-нататък, но не след 2020. В момента CRISPR представлява механизъм, с който може да се редактира ДНК на вече жив възрастен организъм. Той отива, реже една част от ДНК-то и заменя с друга, просто малка молекулна машинка и с това вече започват да се, т.е. има реално третиране на пациенти вече такава технология за определен тип заболявания, но предполагам, че сравнително скоро ще стане широко разпространен. Примерно, ако сега човек иска да си прави експерименти с CRISPR, примерно кита, който премахва един ген и го заменя с друг, струва около $1200 и доставката е 4 седмици. За почти всичките известни гени. Вече нали, доказателство, че малко или много се доближава до масово. То е масово. То си е масово. Добре, ти говориш за автоматизация. Говорим тук за промени, които ни очакват още тази година. Професии. Много нали, хората в момента се питат какво ще стане с професиите. Колко е лошо всъщност една професия да изчезне? Много е хубаво всъщност. И аз така мисля, нека обясни. Искам да чуя твоето мнение. Проблемът е, че в момента ние се намираме в една така икономическа система, която казва така, ти трябва да работиш, за да изкарваш пари, че евентуално да живееш добре. А сега какво става? То няма нужда да работиш. Парите, нали, вероятно ще се стигне, за да не се разпадне цивилизация, която живее, вероятно стигне до универсален базов доход, т.е. хората ще получават универсален доход, защото са хора. И в един момент остава последната част, само да живеем добре. Така че изчезването на работата и на професиите е нещо много хубаво, защото хората ще имат възможност да правят това, което наистина искат. И тук нали, въпросът е какво хората наистина искат да правят. Скоро почетах един много хубав цитат, сега не си го спомням точно дословно, но беше нещо типа на, че човек е най-продуктивен, когато се занимава с неща, които представляват продължение на детските му игри. Всеки е правил нещо като малък и ако правиш това като възрастен, най-вероятно ще си доста продуктивен. И щастлив. Това е много интересно. Тоест, ти, гледайки бъдещето на професията, това са... няма да има професии. Това ли искаш да кажеш? Да, по-общи линии. Тоест, ще има области на дейност, но работата по задължение ще отпадне. Добре, нека тогава да дадем съвет на хората, които ни гледат, защото аз съм сигурна, че биха се питали, добре, каква е тази професия, която пък поне ще остане да съществува, нали? Аз искам да работя, да кажем. Да. Кой е този сектор, който ще е сигурен? Или поне би ми донесъл някаква по-дългосрочна, дългосрочен дивиденд? Т.е. всяко нещо, което създава стойност, очевидно по някакъв начин се монетизира, защото парите всъщност са просто едни точки. Ние живеем в един геймифициран свят, където точките се мерят като пари. Но то не е по-различно от останалите игри, просто има начин по който се събират тези точки. И тези начини ще се променят малко, но двете занимания, които човек може да прави в общи линии са, тази има една малко така формално доказателство защо се стига до там, но има две неща, които се правят. Едното е инженерството. Процеса на използване на стара съществуваща технология за създаване на нова технология. Второто фундаментално нещо, което човек има нужда да прави и смисъл да прави, е предприемачеството.
Това е процеса на вземане на текуща технология, за да се създава повече с по-малко, което е процеса на disruption, да създаваш повече с по-малко и да използваш технологията. Да, т.е. Предприемачество и инженерство. Да, когато са заедно, още по-добре. Тоест, ако трябва да отговорим на въпроса как да владее технологиите, не те нас. Станете предприемачи. Или инженери. Или инженери. Добре. Гледат ни млади хора. Аз вече го коментирах, понеже съм го забелязал като проблем и с Тони го говорихме. Какво според теб би ги мотивирало да започнат да се занимават с едно от тези две неща? Какво е това нещо, което трябва да се случи да ги разтърси? Да им каже, да. Света е тук и... Ами, те неща ще се случат така или иначе. Нали, пак моята теза е, че съществуващата система до голяма степен ще рухне сравнително скоро. И тогава ще стане очевидно, нали, какво реално човек трябва да прави. Аз не мисля, че човек трябва да става предприемач. Тоест, една такава вълна всички да ставаме предприемачи. До голяма степен тези неща ще станат по естествен начин. Ако човек започне по-отрано, супер, но най-важното във всеки един момент е човек да се чувства добре от нещата, които прави. Защото корпорациите не могат просто да спрат да съществуват. Те ще се трансформират в нещо, но процесът на трансформация ще е процес и човек ще има време да се адаптира. Тоест, при всяко едно положение е важно човек да прави това, което му харесва. Ако му харесва да трупа опит в голяма корпорация, нека трупа опит в голяма корпорация. Ако смята, че така ще се бори, нали, веднага и ще нали, създава собствен бизнес, това също е окей. Важното е човек да се чувства мотивиран и щастлив. Супер, това е много готино. Аз сега мисля, че е време за въпросите. Аз мога да те разпитвам много за нашите технологии, не знам дали ще е интересно на другите да си говорим, специално за блокчейн, моята любима. Как се оцелява в тази конкуренция? Къде са големите корпорации в тази картина? Не съм сигурна какво имат предвид хората, но... Да. Ами, аз много харесвам книгата на Питър Thiel Zero to One, която в общи линии казва, че ако се конкурираш с някой, значи конкуренцията не създава стойност, защото конкуренцията изисква много ресурси за конкуренция и реално не се създава стойност, което е много важно, че света е огромен. Нали, дори да кажем, че планетата Земя е огромна, ние все пак сега почваме да имаме мераци, вече се разселваме към други планети, има прекалено много неща, които могат да се правят и когато човек си намери готина ниша, може бързо да се създаде стойността. Ако това стане, вече самия той може да стане, нали, по-голяма компания. Корпорациите по принцип са едни много политически структури. Те не са структури, които са създадени на стартите. Тоест, по едно време се събират толкова много хора на едно място, че основното занимание е политиката вътре в компанията, а не създаването на стойност. И поради тази причина, това е основното слабо място на корпорациите. Всъщност, това ги кара да изостават, нали така? Да, това ги кара да губят много време в глупости. Много време в глупости. Да. Защото реално една корпорация има ресурс. Да. Нещо, което да кажем на една стартираща компания няма. Една стартираща компания се движи бързо се адаптира, бързо намира нишата и когато се намери нишата, където голямата корпорация по някакъв начин е небрежирала, нали, не отделя достатъчно време и ресурси, пък очевидно това ще е някакво разрастване, тогава стартъпът може да отиде в тази ниша, веднага бързо да се разрасне и да доминира след това пазара. Да, това е много интересно. Какво би казал на тези млади програмисти в България, които в момента се чудят да започнат ли бизнес или да работят за някой друг? Какъв би бил твой съвет? Ти самия си бил програмист, който, да кажем, е стартирал горе-долу собствен проект много в началото на твоя път. Да. Това, което искам да, нали, като съвет е хората да не стартират на всяка цена. Тоест да стартират само защото всички направиха бизнес и да, и сега и аз ще направя бизнес. Когато човек стартира бизнес, той трябва да усеща, че с това, което прави, променя нещо съществено в света. И когато усетиш това нещо вътре в себе си, то не може да се сбърка. Тогава е момент. Тоест, когато дойде момента да създаваш стойност и когато усетиш, че ти можеш да създаваш стойност. Да, т.е. това създаване стойност може би малко така изтъркано, но когато усещаш, че има нещо сбъркано в света, което ти можеш да промениш. Нещо, което много те дразни и знаеш как се решава. И знаеш как да направиш по-добре. Добре. Това ли беше причината ти да се занимаваш сега, да продължиш да се занимаваш с обекто и да го трансформираш? Да. Какво те дразни?
Ами, именно това. Един свят, който хората си губят повече време с политика и лъжене един друг, а не с създаване на стойност. Искам да създава организация, която отключва създаването на стойност. Тоест, отключва в момента да кажем, че вие сте организация, която се занимава с Създаване на софтуер. създаване на софтуер. Да. Но това, което искам да направя е този модел на дигиталните клуби. Тоест да бусна модела на дигиталните клуби. Защото вече не сме ги открили ние, не сме първия кооператив със сигурност, но искаме да сме един така като пример за успешен кооператив и да се включим в тази нова икономика, която се създава. Това е страхотно. Добре, според теб какво е бъдещето тогава? Аз питам сега точно като съвет. Ние организираме програма, която е за млади предприемачи. Те първа стартират. Какво е бъдещето на такъв тип програми? Въобще има ли смисъл да се организират? Ами има смисъл, очевидно. Защом съществувате, защом има хора, нали, като тук целият екип, които отделят от времето си неделя, за да създадат това нещо. Значи тази програма върши някаква стойност в обществото, така че има смисъл да съществува. Да, и аз така смисля, защото ние се дразним. Помагате на хората и това е най-важното. Че хора не стартират достатъчно много. Ами аз тук съм по-скоро обратното, т.е. нали, то като това всички да ставаме програмисти, всички да ставаме предприемачи, много е хубаво да има стимули, примери, нали, така да се разчисти пътя, за да се случва това, но хубаво е човек да си го усети, т.е. да няма този пуш, защото по време се получава една инфлация на това. Т.е. когато всички станат предприемачи, почва трудно да се обръща внимание, може би, на добрите примери, не знам. Да, малко наводнява се все едно, да. Искаш да кажеш, че по-скоро може да стане така, че леко да се упоручи самата екосистема, ако прекалено много хора им се наложи, трябва да станете предприемачи или... Да, то става модно по едно време. Аз съм малко против тази модност. Как стана модно да си програмист, може би? Ами да, до голяма степен, но при програмирането е малко по-различно, защото там наистина има и един икономически момент, че наистина програмистите вземат диспропорционално повече доходи, отколкото която е професия друга в България. Добре, аз задавам въпроса и на Тони, ще го задам и на теб. Нали, говорихме за новите технологии, говорихме си за програмистите тук в България. Можем ли тук да тръгне нещо, което наистина да промени света? Ами аз мисля, че точно това ще стане реално. Нали, много често казват, нас тук ни е ефтина работна ръка, нищо подобно. В момента програмистите в България вземат почти толкова, колкото програмистите в Лондон, примерно. Даже имам приятели CTO-та в Лондон, които казват, аз като ви гледам, нали, рейтовете в обекта, ще дойда да работя за вас, нали, хем ще ми е по-спокойно в България, няма да се занимавам с глупости в Лондон. Така че имаме, нали, не е ефтината работна ръка това. Българите имаме така интересен характер, малко сме така навъпреки, т.е. ще направим всичко въпреки контекста, въпреки всичко. Може би големи индивидуалисти, трудно играеме в отбори, но наистина мисля, че има доста талант в България, който да се отключи. Тази енергия, която има тук в момента, е тръгнала по правилния път и смятам, че реално в България те първо ще почнат да излизат големите примери. Тоест, Телерик е нещо страхотно, наистина 200 милиона екзит супер, но това не е смислен екзит на фона на световната сцена. Ние трябва да правим няколко милиарда екзит, нали, за да се случи нещо смислено. Както се казва, еднорози. Да. Очакваме ли еднорози? Ами да, аз се надявам, че обекто ще стане и новия продукт, който създаваме реално, ще е един такъв еднорог. Това е един страхотен финал за днес. Аз искам да ти пожелая на теб и на обекто да сте еднорога на България. Да сте колко? Ние сме си дали една година, за да постигнем някакъв по-сериозен успех. До година по това време. До година по това време. Се надявам да имаме интересно интервю тук отново в Пъзел за, да кажем, успеха на обекто. Много ти благодаря за времето, което отдели днес. Искам да благодаря отново и на нашите хостове от Coworking Puzzle и благодаря, че гледате. Ще започнем следващото си интервю след 15 минути, когато на гости ще ми бъде Теди Амова. С нея ще си говорим на, нека кажем, малко по-забавна тема, как се прави viral маркетинг. Благодаря ви много, до после. Много благодаря. Благодаря.